Това е най-голямото казино в историята. Дърпаш ръчката всеки ден и винаги печелиш. Казва се ChatGPT, но тук залогът не са парите ти. Обикновената ротативка ти взима парите бавно. Тая ти ги връща, само че в друга валута. Усещането, че си прав. И аз също дърпам тая ръчка всеки ден. Но няма нищо случайно. Тия, дето я произвеждат, са я научили да ти уйдисва на акъла. Не да ти казва истината. Защото на всеки му е кеф да го потупат за това, че е прав. Така и ти приглася повече от всеки жив човек. И тук е номерът. В твоята област и хващаш грешките. Веднага. Извън нея ти звучи като гений, защото няма как да я провериш. Машината е същата, сменя се само едно. Можеш ли да хванеш кога греши? А ротативка, която винаги плаща, спира да я игра. Става ти навик, а после начин да мислиш. Не казвам да я спираш, казвам да я хванеш. Накарай я да ти каже къде грешиш. Ако не може, ти си в казино. Само че тук не губиш пари, губиш усета, кога си сгрешил.